В четвъртата сфера на живота се срещаме с въпроса: какъв е моят принос? Тук е нашата професия, мисия, дар и реализация. Това е пространството, където вътрешните ни качества срещат света. Когато сме свързани с призванието си, всичко има смисъл. Когато сме далеч от него, губим енергия и посока. Социалната сфера е полето на проявлението. Тук дара става видим. Посланието е: имам право да дам и да бъда видян в това, което правя. Всеки от нас носи нещо уникално. Не просто професия, а излъчване, което допринася за цялото. Работата не е само начин да оцелеем. Тя е начин да се свържем с смисъла си. Когато вършим това, което идва от сърцето, усилието изчезва и остава потока. Когато тази сфера е в дисбаланс, се появява изчерпване, безмислен труд, липса на посока. Може да чувстваме, че не сме на мястото си, че трудът ни не е оценен. Понякога носим родови модели, тежестта на чужди очаквания или вина за успеха. Тогава задачата не е да работим повече, а да се свържем с това, което е живо в нас. Да си позволим да бъдем в служба на своя дар, не на страха. Посоката на работа тук е да си припомним защо правим това, което правим. Да открием своя вътрешен източник на смисъл. Да превърнем труда в израз на любов, а не на бягство от несигурност. Да действаме без да губим връзка със сърцето. Когато човек живее дара си, животът започва да му отговаря с възможности. Четвъртата сфера ни учи, че истинската реализация не е външен успех.